Добър вечер, скъпи зрители на Българската национална телевизия. За мен е чест да ви приветствам от студиото на последният печели. Шоуто, което всеки делничен ден вдига общата култура на народонаселението на България. Първият от въпросите, които сме ви подготвили за днес, звучи ето така. Как се казва магаренцето, приятел на Мечо Пух? Започва последният печели. Време е да научим нещо ново. Уважаеми зрители, имам удоволствието за шести пореден път да поканя в студиото сливналийката с енциклопедични познания Зорка Желязкова. Здравейте, господин Воденичаров. Здравейте, Зорка. Няма как да не те аплодирам. Добър вечер. Наистина, енциклопедични познания. Поздравление. Благодаря. Какво е настроение? Приключението продължава. При всички положения. Нека да е с така сищах да продължаваме напред. Сищах, пожелавам успех. С нея отново ще се състезават шампиони от предишни сезони на последният печели и първият от Яхе Мирослав Даскалов. Здравейте, господин Даскалов. Здравейте, господин Воденичаров. Как сте? Добре, добре. Тръпна в нетърпение за начало на играта. Как ви се струва новия регламент? Интересен. Тепърва предстои да го тестваме и да изкажа по-експертно мнение. Уважаеми зрители, студиото ни ще краси още една дама, отново шампион в последният печели. Десислава Крумова. Здравейте. Здравейте, Десислава. Червена рокля на червена банка. Да, всичко е съчетано. Дано да ви е на късмет. Надявам се. Как се чувствате? Добре, благодаря за поканата. Така амбицирана съм да се представя добре. Какво помните от последното ви участие тук в студиото на последния печели? Последното, във втори кръг водех доста така убедително, но в трети сферите, които избрах, ми изиграха лоша шега и моя опонент спечели. Сега регламентът е малко променен. Да, харесват ми правилата в трети кръг. Всъщност и двамата участника имат възможност да отговорят на едни същи въпроси и така вече ще чуем повече верни отговори, надявам се. Надявам се и аз. Преди да започнем предаването днес, ще ви помоля да се представите с няколко думи. Зорка, остана ли нещо, което има да добавиш към твоята визитка? Да направим преговор. Хайде, нека направим преговор. Зорка Желязкова от град Сливен, родена в култовата Стралджа, в скоби. Напуснах активна преподавателска учителска дейност през тази година. Да, набор 6-2 на 62. Така, мисля, че отварям нова и много интересна, последна или предпоследна страница от живота си. Ще видим. Майка съм на две дъщери, които са най-добре свършената ми работа в този живот. Гордея се с тях и те ми стискат палци и така. Аз съм сигурен, че и те се гордеят с вас, защото мисля, че цяла Шотландия вече стиска палци. Да припомня на зрителите, че дъщерята на Зорка е щастливо омъжена в Шотландия. За мъже с килтове. Те умеят да стискат и бутилки, и да. И те, шотландците, малко са като нас, българите. Като леко нас. Штури глави. Да. Сега нека чуем няколко думи за Мирослав. Казвам се Мирослав. Работя като финансист в една шведско-финска компания. Щастливо сгоден за най-прекрасната жена, която познавам. И човек, наслаждаващ се на живота с многобройни хобита. А какви са те? Нещо да споделите? Ами, композирам, пиша поезия, пиша и проза, или поне се опитвам последно време. И изключително, може би, на първо място е четенето. Това е задължителен елемент от моя живот. Десислава, бихте ли ни запознали с вас? Ами, казвам се Десислава Крумова, от Враца съм. Обичам да пътувам, да покорявам планински върхове, обичам да чета. Имам една дъщеря, която искам да я поздравя с успешното начало на новата учебна година и да й пожелая успешна учебна година.
успешна учебна година и от нас. Къде обичате да пътешествате? Ами, в Европа, извън Европа, но планините напоследък така ме привличат особено. Любимо място в Европа? В Европа много ми хареса Санкт-Петербург. Последно бях. Много красив град. Наистина съм впечатлена, но мен ми хареса повече от Париж. А коя е най-екзотичната дестинация, до която сте достигали някъде извън Европа? Хавана, Куба. Ех, че хубаво! Да. Танцувахте ли по улиците да, там? Да. Наистина, да. Наистина си заслужава. Уважаеми участници, време е да започне днешното шоу. Ето въпроса. Как се казва магаренцето, приятел на Мечопух? Мирослав? Йори. Йори! Точно така, верен отговор. Ето сферите на познание за първи кръг. Големи и малки, посредствени, книга. Мирослав, ти имаш правото да избереш първия въпрос за първи кръг от сфера на познанието по твой избор. Естествено, ще започнем с книга за 20 точки. Така и предполагах. Ето въпроса. Как се казва първата българска печатна книга, издадена през 51-а година. Абагар. 51-а година. Хлебста на славо. Абагар. Абагар. Това е верен отговор. А ти довърши въпроса. Как се казва първата българска печатна книга, издадена през 1651 година? 20 точки отидоха при Зорка. А кой е авторът на тази книга? Зорка го каза. Филип Станиславов. Той е от българите католици. И книгата, разбира се, е издадена в Западна Европа. И с нея се слага така летоброението на книгопечатането българското. Точно така. Отпечатана е в Рим, както ти каза. Книгата представлява 5 големи листа с канонични текстове и апокрифни молитви, които били пригодени така, че да бъдат разбрани и от обикновените селяни. А ние сега ще разберем кой ще е вторият въпрос. Зорка, от теб. Да, нека да отворим област книга за 40 точки. Добре, ето въпроса. Как през античността и средновековието се е наричал първообразът на съвременната книга, състоящ се от дървени плочки или... Така, едновременно почти натиснахте, но Зорка беше малко по-бърза. Названието е Кодекс. Това е абсолютно вярно. Кодекс. Ето въпроса до края. Как през античността и средновековието се е наричал първообразът на съвременната книга, състоящ се от дървени плочки или листове хартия? Верен отговор – кодекс. Кодексът е изобретен в античен Рим, като в началото са се използвали дървени плочки, които били скрепени така, че приличали на днешните книги. Кодексът придобива особено значение през средновековието, когато вместо плочки вече се използва хартия. Той измества папирусния свитък като основен носител на информацията. Сега, разбира се, уважаеми зрители, Зорка ще ни каже кой е следващия въпрос. Слушам те. Много ми е любопитно какво се крие зад посредствени. Нека да опитаме с въпрос за 20 точки. Ето го въпроса. Кой отбор от английската висша лига печели първенството през 2016 година, като в началото, дори без да довърши въпроса, Мирослав реагира? Слушам те. Лестър. Лестър. Това е верен отговор. Добре дошъл в играта. Поздравления. Въпросът е много интересен и звучи ето така. Кой отбор от английската висша лига печели първенството през 2016 година, като в началото коефициентът му за успех 5000 към 1. Мирослав, ти се сети заради годината или... И годината, и тогава, пък и сега си следя доста отблизо Висшата лига и беше наистина уникален случай. Ако не ме лъжа паметта, най-голямото постижение на Лестър преди да станат шампиони беше 9-10 място и то по изключение отново.
Точно така. Кой е любимият ти футболен клуб на острова? Ливърпул. Преди шампионата отборът на Лестър е смятан за слаб претендент и, както казахме, шансовете му са определени на 5000 към 1. В предишния сезон отборът записва цели 19 загуби. През сезон 2015-2016 година Лестър печели титлата, а след него се нареждат отборите на Арсенал, Тотнъм, Манчестър Сити и Манчестър Юнайтед. Велики футболни клубове. Сега, Мирослав, ти ще избереш. Нека останем на посредствена вълна за 10 точки. Ето и въпроса. Кой роман на Франк Хърбърт е отхвърлен от над 20 издателства? Мирослав категорично заявява, че иска да отговори. Слушам те. Дюн. Дюн е верният отговор. Поздравления. И ето тези 10 точки отиват при Мирослав. Нещо знаеш ли за този роман? Страхотен роман. Отнема малко повече време, за да навлезеш в езика и стила на автора, но определено си заслужава да се запознаеш със света на Дюн. Една от причините за отхвърлянето е, че първоначално някои издатели оценяват Дюн като скучен и объркващ. След като най-накрая романът е публикуван, всички те са изненадани, защото печели наградата Хюго и наградата Небула за научна фантастика. Знаем какво става после. Дейвид Линч заснема филм, има мини-сериал по него, а наскоро и Дени Вилньов го екранизира. А при нас първи кръг продължава със следващия въпрос, който избира Мирослав. Нека затворим 40 точки от посредствени. Така, ето въпроса. За коя днешна звезда от NBA първите професионални оценки гласят: ще има ограничен успех и атлетизмът му не е на ниво? Въпрос като за 40 точки. Специалистите кого са определили с тези характеристики? Миро, слушам те. Да пробваме с Стив Кари. Защо просто да пробваме? Това е верният отговор. Стив Кари. Ето, че тези точки отиват в банката на Мирослав. Нещо знаеш ли повече за Стив Кари? Откровено казано научках, но той просто самия няма физическите данни, ако го погледнеш отстрани, на голям атлет. Но е изключителен спортист. Меко казано. Отговор. Стив Кари или Стеф Кари. В началото на кариерата си Стеф Кари е определен като посредствен играч, а днес е състезателят с най-много тройки в историята на NBA. Той е сърцето на отбора Golden State през 2015 година, когато тимът печели лигата. През 2016 година поставя и рекорд за най-много тройки в един матч, като успява да отбележи цели 13. И сега на къде отиваме? Ти ще ни кажеш? Нека затворим посредствени с едни елегантни 5 точки. Ето ги елегантните 5 точки. За тях стои въпросът. От коя държава континент е Рейчел Гън, която не спечели нито една точка с изпълнението си в брейкденса на Олимпиадата в Париж? Мирослав? Австралия. Австралия е верен отговор. Беше близко държавата континент. Поздравления! Изпълнението на Рейчел Гън стана едно от най-гледаните на Олимпиадата. Оказа се, че танцът ти, за който не получи никакви точки, е бил вдъхновен от животните в Австралия и тяхното поведение. Така? Това беше катастрофално, за съжаление. Ми се наложи да го гледам и... Така, и какви са впечатленията ти? Заслужаваше минусови точки, не нула, но... Тоест, по-скоро не беше танц, това ли искаш да кажеш? Да. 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 Не съм огромен фен на брейкденсинга като цяло, но беше пократително. А още по-интересното е, че тя е доктор по култура на танца и изследовател на културните политики в брейк. Тоест, голям специалист. Но, както и ти си забелязал, този танц беше много спорен. Мирослав обра всички точки в сфера на познанието посредствени. Те ти донесаха късмет, затвория. Сега на къде? Книга или големи и малки? Нека видим големите 40 в големи и малки. Така, ето въпроса. В коя държава се провеждат зимните олимпийски игри през 1980 година? И спортното събитие, Мирослав? Канада. Това е грешен отговор. Зорка?
1980-та Иван Лебанов завоюва бронзовия медал в САЩ. В САЩ. Точно така? Да, да. Това е верният отговор в Съединените американски щати. Ето въпроса до края. В коя държава се провеждат зимните олимпийски игри през 1980 година и спортното събитие останало в историята като чудото на леда? Ако е спортно събитие е известно като чудото на леда, ще ви кажа хокейният матч между отборите на Съединените американски щати и Съветския съюз. Руските хокеисти са тотален фаворит за златен медал. Те печелят златото на предишните 4 олимпиади. По това време хокеят е най-добре развиван и организиран в страната, но на тази олимпиада отборът на Съединените щати, който е съставен от колежани без много опит, отстранява на полуфинала руснаците с 4-3. Наистина феноменален матч на хокейния лед. От Съединените американски щати Зорка ще ни каже на къде отиваме сега. Същата тема за 20 точки. Големи и малки. Добре, ето въпроса. Според слуховете, коя автономна островна територия иска да купи Тръмп по време на президентския си мандат? Сещате ли се за такова негово действие? Мирослав, ще предположи. Слушам те. Великденските острови. Великденските острови не е верен отговор. Дами, вашите предположения. Коя територия е искал да купи Тръмп? Територия. Зорка, твоето предположение? Територия. Гренландия. Гренландия. И това е верният отговор. Според слуховете, това е било сериозно намерение на тогавашния президент. Специалисти смятат, че той се е насочил към Гренландия заради природните и ресурси. Да купи Гренландия е искал и Хари Труман през 1946 година. Явно американските президенти имат някакъв афинитет към Гренландия. Зорка, следващ въпрос. Слушам те. Големи и малки за 10 точки. Ето въпроса. Кои двама актьори изпълняват главните роли в холивудската комедия от 1988 година Близнаци? Мирослав, категорично, слушам те. Арнолд Шварценегер и Дани Девито. Точно така, това е верният отговор. Поздравления, тези 10 точки идват при теб. Един много смешен филм. На английски филмът се казва Twins, като създателите нарочно са написали името погрешно с едно голямо Ай и с едно малко. По този начин си правят закачка с ръста на актьорите. Сега, Мирослав, от тези три въпроса, които останаха, къде отиваме? Да затворим големи и малки с малки 5 точки. Затваряме ги. Какво дава гасеницата на Алиса, за да може да контролира? Зорка не дочака въпроса. Гъба. Любимите ти гъби. Да. Ето и тук се появиха в този въпрос. Верен отговор. За ръста си да контролира от едната, от другата, от парченце, расте, за да може да мине през вратичката. Да, гъба. Точно така, така звучи въпроса. Какво дава гасеницата на Алиса, за да може да контролира ръста си в страната на чудесата? Верен отговор, гъба. Ако Алиса отхапе от едната страна на гъбата, се смалява, а ако отхапе от другата, се уголемява. Велика история. Големи и малки също бяха затворени. Останаха само два въпроса. Зорка, кой да отворим? За 10 точки. Или така? За 10 точки. За 10 точки. Ето го въпроса. Как по името на малоазийския град се наричала през античността обработената кожа? Зорка дори не дочака въпроса. Града е Пергама или Бергама, пергамент. Говорим за пергамент. Град в Мала Азия. Да, оттам идва названието на пергамент. Верен отговор. А въпросът звучи така. Как по името на малоазийски град се е наричала през античността обработената кожа за писане? Ти каза град Пергама. Знаеш ли къде се намира той?
То е по маршрута Ефес, Троя, Пергама в малоазийската част на съвременна Турция. И пергаментът е бил нещо много скъпо, затова са триели, употребявали са отново. Дълга и интересна история и на пергамент. Точно така, наистина. Името пергамент идва от град Пергам, който се е намирал в Малазия. Днес той се казва Бергама и е в Турция, близо до Измир. Причината, поради която се стига до този способ за писане, е, че египетските царе забраняват износа на папируси. Остана последния въпрос. Първи кръг. 5 точки в сфера на познанието. Книга. Ето как звучи той. Как продължава заглавието на най-известната книга на Ръдиард Киплинг? Книга за... Зорка реагира първа. Джунглата. Книга за джунглата. Книга за джунглата. Верен отговор. А при нас приключи първи кръг. Време е за втори, но след рекламите по БНТ. Ето ни отново в шоуто «Последният печели». Сега отиваме към втори кръг. Имаме сфери на познание. Изобразително изкуство, българска литература, студено, лидери. Според нашите правила, Зорка, слушам те. Изобразително изкуство за 40 точки. Нека бъде така, гледаме видеото. Още училището на аниматорите с това внушение, че най-важното нещо е добрата измислица, добрият текст. В този смисъл българската анимация имаше едно много светло минало, едно относително колебливо настояще и се надявам отново графиката да се качи нагоре и да има светло бъдеще. Става дума не за друго и сега се правят филми. Зорка, без много-много да чака, натисна бутона. Сега да чуем твоето предположение. Моето предположение, този стил няма как да бъде сгрешен. Моето предположение е Анри Кулев. И това е верен отговор. Кой наш известен художник и аниматор видяхте в откъса? Освен като режисьор-аниматор, Анри Кулев е известен и като режисьор, художник, сценарист и продуцент на десетки игрални, телевизионни и документални филми. Той е носител и на всички престижни национални кинонагради. Зорка, сега къде отиваме? Да опитаме изобразително за 60 точки. Добре, ето видеото. Аз не рисувам това, което виждам, а това, което мисля. Казва Пабло Пикасо и продължава със своите златни правила. Зарежи всички числа, от които не зависи оцеляването ти. Включително възрастта, теглото, обиколката на талията. Те са грижа на доктора. Посещавай жизнерадостни приятели. Песимистите не ти подхождат. Не спири да се самообразоваш. Учи се на занаяти, на градинарство. Не остави мозъка си без работа. Безделният мозък е ателието на дявола. Много хубав и интересен въпрос предстои. С кой френски художник Пабло Пикасо създава течението, известно като кубизъм? Името е Жорж Брак. Името е Жорж Брак, разбира се, това е верен отговор. Нещо може ли ни кажеш повече за... Когато много се разбърква модерното изкуство, те предприемат такъв експеримент художествен. И са двете най-известни имена от кубистите. Зорка, оставаме ли в изобразителното изкуство или ще тръгнем на някъде другаде? Надясно. Българска литература за 40 точки. Нека видим видеото сега за 40 точки. Това е просто предупреждение, че разбира се, въпросът е на избор на родителите. Този избор трябва да бъде даден и трябва да бъде уважаван. Да. А що се отнася до езика, колкото и да става дума за софийски жаргон, все пак това, което Милен Русков е направил в романа, това е една много важна стилизация на този език. Той е много балансирано стилизиран и промислено стилизиран. Той не е просто софийския жаргон. Кой наш зимен курорт в миналото се е наричал Мирослав? Боровец. Точно така! Боровец, верен отговор. А въпросът до край е, кой наш зимен курорт в миналото се е наричал Чамкория? Верният отговор, Боровец, един любим курорт на много българи.
Боровец или Чамкория е първият планински курорт в България и на Балканите. Известен е с името Чамкория до средата на 20 век. Така е озаглавен и романът на Милен Русков, по който беше създаден и моноспектакълът на Захари Бахаров. В него той се превъплащава в ролята на Бай Славе. Мирослав ще ни каже кой въпрос избира. Нека минем на малко по-студено за 40. Добре, гледаме видеото. Много алпинисти са жертвали себе си, за да помогнат дори и безмислено на свои колеги в планината. Ето го въпроса. Кой е първият връх с височина над 8000 метра? Зорка, не ме остави да довърша въпроса. Слушам те. Ме видя годината. Аз съм свидетел на тия вълнуващи събития. Трябва да е връх Лхотце. Това ли е твоя отговор? Да, Лхотце. Лхотце. Не трябва. Той е Лхотце. Поздравление. Верен отговор. Въпросът звучи така. Кой е първият връх с височина над 8000 метра, изкачен от българска експедиция през 1981 година? Връх Лхотце. През 1981 година, по случай 1300 годишнината от създаването на българската държава, наша експедиция от алпинисти се отправя към връх Лхотце, който е един от така наречените 8000-ници. Върхът е покорен от Христо Проданов. 3 години по-късно, 1984, е ред и на най-високия връх Еверест. От най-високия връх, Зорка, къде отиваме сега? Да се върнем на изобразително изкуство за 20 точки. Ето видеото. Ползвам всякакъв вид стъкла. Те са различни по дебелини, различни като начин на производство. Идеята е да се получи нещо така финално, като една обща композиция. В днешно време хората като цяло имат нужда да се обръщат към изкуството под една или друга форма, т.е. да се разтоварят от напрегнатото ежедневие, занимавайки се с изкуство. Как се нарича техниката за рисуване върху стъкло, която видяхте в откъса? Отново Зорка? Стъклопис. Точно така. Или витраж. Стъклопис или витраж. Верен отговор. Поздравление, Зорка. Това е вид изкуство, при което чрез рисуваните парчета стъкло художникът играе със светлината и я прави част от интериора на помещението. Зорка ще ни каже къде отиваме. Българска литература за 20 точки. Ето видеото. Спомням си, че той казваше: ти даде живот на думите ми, на моя свят, и ги превърна в думи в думи и светове на много хора. Аз съм всичките му книги, всичките му стихосбирки. Мигновена реакция на Зорка. Какво предполагаш? Това е именития ми съгражданин, на когото е кръстена хуманитарната гимназия в Сливен. Това е любимеца на поколение българи Дамян Дамянов. Абсолютно верен отговор. Дамян Дамянов. Велик български поет. А въпросът за тези 20 точки е: кой е поетът? Показан в началото на видеото, за когото говори великата Лили Иванова. Когато си на дъното на пъкъла, когато си най-тъжен и злочест, от парещите въглени на мъката си направи сам стълба и излез. Това са стихове от големият поет Дамян Дамянов. Да добавиш нещо за него? Имаш ли и други любими стихове? Той не е само като поет е голям, той е голям и като личност. Дни от най-хубавите песни на нашите големи доайени са техните стихове. Павел Матев, Дамян Дамянов, Евтим Евтимов. Голям български поет. Любим. Преписвахме негови стихотворения в тетрадките едно време. Българска литература ли оставаме или някъде друга да отиваме? Студено за 20 точки. Отиваме на студено. Малко да се охладим. Добре, отиваме на студено.
Най-големият остров в света. Страната без пътища и магистрали. Островът на съкровищата и мястото с най-чистият въздух. Гренландия е с площ от над 2 милиона квадратни километра, от които около 80% е покрита с лед, което го прави наистина най-големият остров на планетата, обитаван от над 4500 години. Мирослав, слушам твоето предположение за верен отговор. Може би малко избързах, но ще рискувам с Дания, тъй като Гренландия е датски протекторат, част от кралството. И това е отговорът, който търсим. Поздравления! Дания е верният отговор. Аз самия съм живял солидно време в Швецията. Скандинавските държави са ми малко по-голяма слабост, да го кажем, спрямо другите европейски. А въпросът звучи ето така. Владение на коя държава е остров Гренландия и, както каза Мирослав, Дания? Или кралство Дания? За щастие, Тръмп не успя да я откупи от Дания. Никога няма да я дадат. Те един път вече са се опарили с Норвегия, тъй като териториите в северната част на Норвегия, където са голямото количество петро, което те купаят и което е голяма част от тяхната икономика, реално погледното са проиграни от един датски крал на покер и минават в норвежко владение. И след този момент, после откриват големите залежи, естествено, но след този момент датчаните са малко чувствителни на тема отчуждаване на държавна територия. Те не случайно инвестират адски много пари в момента точно там. Сега, на къде отиваме? Ти избираш? Нека затворим студената сфера с едни 60 точки. Гледаме видеото, уважаеми зрители. 90 градуса южна ширина са координатите на най-южната точка на планетата, а именно Южния полюс. Професор Христо Пимпирев не е първият стъпил там, но е първият българин поставил националния трибагреник. Само за 10 секунди, като обиколиш тази точка, правиш около светско пътешествие и действително това е един много силен момент. През коя година Руал Амундсен става първият полярен изследовател? Зорка натисна. Аз ли бях първа? Да. Друга личност, която много уважавам и харесвам. Дано не сгреша, 1911. Не, не грешиш, това е верният отговор. Поздравление, Зорка. Защо каза, че много уважаваш тази личност? Безкрайно уважавам тия изследователи, като Жак Ив Кусто, Хейердал, Амундсен. Те са примери за героизъм, себеотрицание. После 1926 година изчезва. Изчезва пак по време на плаване. За нашите зрители въпросът звучи така. През коя година Руал Амундсен става първият полярен изследовател, покорил Южния полюс? И както вярно отговори Зорка, 1911 година. По време на тази експедиция Амундсен е в съревнование с Робърт Скот, който също достига до Южния полюс, но с закъснение от един месец. Навръщане британският полярен изследовател загива. И така вече няма да е студено в нашето студио, защото затворихме тази сфера на познание. Къде отиваме обаче, Зорка, сега? Затваряме българска литература. Затваряме ето видеото. В един момент аз си мислих, че съм направила всичко, което е трябвало и че всичко, което съм искала да разкажа е излязло от мен и нали вече на екрана и така нататък. Но се оказа, че това не е така и че в тази история има още много, което самата за мен беше изненада. И всъщност, сядайки да пиша романа, за мен това беше вече момента, в който сложих точката за себе си и си казах, окей, ето това вече е... Как е озаглавен дебютният роман на Яна Титова, по чието заглавие Мирослав реагира първи? Да рискуваме с войната на буквите. Рискът ти обаче не е оправдан. Това е грешка, не е войната на буквите. Въпросът до край. Как е озаглавен дебютният роман на Яна Титова, по чието заглавие излезе и игрален филм? Десислава сега ще направи опит да се включи в играта. Стискам палци. Твоят отговор е... Доза щастие. Доза щастие не е верният отговор. Зорка? Пас. Пас. Верният отговор е Диада. Романът Диада вдъхнови и сценария за едноименния филм на актрисата, режисьорка и писателка Яна Титова. В основата на историята е трудното съзряване на ученичката Дида, която иска да замине за Америка, за да е заедно с майка си и да учи рисуване. Затворихме българска литература.
Лидери, колко точки? 40. Гледаме видеото. Срещу нея се водят десетки дела за корупция. Още от 86-та, когато обществени протести, подкрепени от армията, свалят от власт семейство Маркус. През 20-те години на управлението им в страната е въведено военно положение, а хиляди противници на властта са убити или се водят безследно изчезнали. 89-годишната Имелда Маркус е известна с огромната си колекция бижута и обувки. Мирослав реагира и натисна бутона преди да чуе въпроса. Слушам те. Ще рискувам със страната, където е бил диктаторския режим, Филипините. И този път рискът ти носи 40 точки в твоята банка. Точно така, Филипините е верен отговор. Ето го и въпросът. Президент на коя държава беше Фердинанд Маркос? Верен отговор, Филипините. Един от най-скандалните президенти в Азия през 70-те и 80-те години е този на Филипините, а именно Фердинанд Маркос. Той и съпругата му имел да стават причина корупцията и беззаконието в страната да достигнат огромни размери и в последствие са свалени от власт под силен обществен натиск. Интересен факт е, че техният син се беше кандидатирал на последните избори в Филипините за президент, но не съм сигурен дали спечели и какви точно са резултатите от самото гласуване, но някак си аз, ако бях наследник на тази фамилия, бих се въздържал от подобен тип развитие. Скъпи участници, останаха два въпроса. Мирослав избира... Нека затворим тежката артилерия за 60. Ето видеото. Паметник на хан Алцек пък напомня на хората от челяди България за връзката им с прабългарите. Издига се в центъра на селото. Бронзова статуя, изваяна от ръцете на Дишко Дишков, създадена след дълго проучване на облеклото и въоръжението на прабългарите. Много съм радостен, че хората я приемат много добре и съм много горд, че имах възможността да я направя. Потомък на кой български хан се смята, че е Мирослав? Слушай, брат. И това е верният отговор. Поздравление. Точно така, Кубрат. А ето и въпроса към него. Потомък на кой български хан се смята, че е Алцек, чийто паметник в градчето Челеди България видяхте в откъса. За най-големият син на хан Кубрат, Бат Баян, се знае, че остава да управлява наследството на баща си. Другият от синовете му, Котрак, се заселва край средното и долното течение на река Волга. Аспарух създава Дунавска България, но за Алцек сведения почти няма. Едно от предположенията е, че Алцек също потегля на юг и се установява в днешна Италия. На финала сме във втори кръг. Остана един въпрос. За 20 точки в сфера на познанието лидери ще го отворим обаче веднага след рекламите по БНТ. Уважаеми зрители, ето ни в студиото на шоуто Последния печели. Ние се намираме в края на втори кръг. Остана един единствен въпрос. Нека видим видеото. Малцина знаят любопитни факти от живота на бъдещия папа. На 21-годишна възраст, поради тежка инфекция, Берголио губи десният си бял дроб. Но това не му пречи да се справя с ежедневните си задължения 62 години по-късно. По време на студентските си години работи като охрана в нощен бар, за да изкарва пари за следването си. Зорка натисна бутона. Предполагаш въпроса? Да. Слушам те. Световен лидер папа Франциск. Това обаче е грешен отговор. Защото въпросът звучи ето така. От каква националност е националист? Мирослав? Аржентинец. Точно така. Верен отговор. Ето въпроса до край. От каква националност е настоящият папа Франциск I? Папа Франциск със светското име Хорхе Марио Берголио е първият папа роден в новия свят. Син е на италиански емигранти и е роден в столицата на Аржентина, Буенос Айрес. Той е от ордена на йезуитите и е 266-я поред папа. Много интересна личност. Свърши втория кръг в днешното издание на Последния печели.
За съжаление, Десислава, не можахме да чуем верен отговор от теб. Каква беше твоята стратегия? Моята стратегия беше да не натискам бутона преди да чуя изцяло въпроса. Може би затова не успях и да спечеля точки. Дами и господа, нека изпратим Десислава, която е шампион от предишни издания на последния печели. Благодарим за това, че беше с нас тук в студиото днес. Аплодисменти за Десислава! Успех! Благодаря за поканата за участие в предаването Последният печели. Новият водещ е доста харизматичен, а участниците се справят доста добре, показаха солидни знания, пожелавам им успех и пожелавам на всички зрители да се запишат за участие, заслужава си. Мирослав Зорка, достигнахте трети кръг. Добре знаете правилата. Ето ги сферите на познание за трети кръг. Ком. Този див запад. Страх. Милош Форман. Приключения. Зодия близнаци. Според регламента, първият избор ще направи Мирослав. Къде отиваме? Нека видим Зодия близнаци какво крие. Зорка, ще те помоля да изчака своя ред извън студиото. Мирослав, готов ли си? Да. За ролята си в кой филм? С Уинона Райдер. Анджелина Джоли получава Оскар за поддържаща роля. Пас. В коя държава е родена певицата Кайли Миноук? Австралия. Верен отговор. Кой американски президент е бил водещ на реалити шоуто Стъжантът? Тръмп. Верен отговор. През кой месец започва знакът на Зодия Близнаци според тропическия зодиак? Май. Верен отговор. В коя филмова поредица Натали Портман изпълнява ролята на Падме Амидала? Междузвездни войни. Верен отговор. Кой е родният град на актрисата Радина Карджилова? Пас. Каква е рождената фамилия на Васко Кръпката? Пас. Кой актьор изпълнява ролята на Едуард Ножиците в едноимения филм на Джонни Тим Деп. Бъртън? Верен отговор. Кой руски поет и драматург загива след дуел с Жорж Дантес? Пушкин. Верен отговор. Коя актриса изпълнява ролята на Моника Гелър в сериала «Приятели»? Пас. За ролята си в кой филм с Уинона Райдер? Анджелина Джоли получава Оскар за поддържаща роля? За съжаление, времето свърши. Времето свърши, но кажи, сети ли се? Битлджус. Не, луди години. Не успя да отговориш на няколко въпроса, но сега ще видим дали Зорка ще се справи с тях. Нека Зорка дойде в студиото сега. Готова ли си? Да. За ролята си в кой филм? С Уинона Райдер. Анджелина Джоли получава Оскар за поддържаща роля. Паса. В коя държава е родена певицата Кайли Миноук? Австралия. Верен отговор. Кой американски президент е бил водещ на реалити шоуто Стъжантът? Роналд Рейган. Грешка. Доналд Тръмп. През кой месец започва знакът на Зодия Близнаци според тропическия зодиак? През юни. Грешка. Май. В коя филмова поредица Натали Портман изпълнява ролята на Падме Амидала? Междузвездни войни. Верен отговор. Кой е родният град на актрисата Радина Карджилова? Пас. Каква е рождената фамилия на Васко Кръпката? Пас. Кой актьор изпълнява ролята на Едуард Ножиците в едноимения филм на Тим Бъртън? Верен отговор. Кой руски поет и драматург загива след дуел с Жорж Дантес? Пушкин. Верен отговор. Коя актриса изпълнява ролята на Моника Гелър в сериала «Приятели»? Пас. За ролята си в кой филм? С Уинона Райдер. Анджелина Джоли получава Оскар за поддържаща роля. Луди години. Луди години е верният отговор. Не успяхме да получим отговор на още три въпроса. Кой е родният град на актрисата Радина Карджилова? И това е София. Каква е рождената фамилия на Васко Кръпката? Георгиев. Да, познавам сина му, но... Коя актриса изпълнява ролята на Моника Гелър в сериала «Приятели»? Кортни Кокс. Мирослав ще избира отново следващата сфера на познание. Защо? Защото има по-малък брой точки. Слушам те. Нека отидем в сферата на страха. Отиваме там. Зорка, изчакай своя ред извън студиото. Готов ли си? Да. Според вярването от Коледа, до кой празник се явяват караконджулите? До
следващия. А, пас. На кой американски писател е романът Salem Slot? Стивън Кинг. Верен отговор. От кой сериал са агентите на ФБР, Скъли и Мълдър? Досията на Хикс. Верен отговор. От кое Ботево стихотворение са думите «Бой се от Бога, почитай царя»? Пас. Кой е авторът на готическия роман Дракула? Столкър. Верен отговор. Коя е авторката на Франкенштайн или новият Прометей? Мери Шели. Верен отговор. Катина на кой художник вдъхновява зловещата маска в поредицата филми Писък? Пас. Заради ролята на кой злодей Марта Стюарт напуска Антони Хопкинс? Ханибал Лектър. Верен отговор. Кой наш автор създава хорър сборника Мръсни сънища? Емил Минчев. Грешка. Алек Попов. Кой американски подкаст водеше и предаването Страх? Пас. Според вярването от Коледа, до кой празник се явяват караконджулите? Йорданов ден. Йорданов ден, да. Йорданов ден. Сега нека видим обаче дали Зорка ще отговори на всички тези 10 въпроса. Нека Зорка дойде сега. Сфера на познанието Страх. Зорка, готова ли си? Мечка страх, мен не страх. Точно така. Много интересна игра се получава. Започваме. Според вярването от Коледа, до кой празник се явяват караконджулите? От Коледа? До Нова година? Грешка. До Йорданов ден. На кой американски писател е романът Salem Slot? Стивън Кинг. Верен отговор. От кой сериал са агентите на ФБР Скъли и Мълдър? Досията Хикс. Верен отговор. От кое Ботово стихотворение са думите «Бой се от Бога, почитай царя»? Борба. Верен отговор. Кой е авторът на готическия роман Дракула? Брам Стокър. Верен отговор. Коя е авторката на Франкенштайн или новият Прометей? Мери Шели. Верен отговор. Картина на кой художник вдъхновява зловещата маска в поредицата филми Писък? Едуард Мунк. Верен отговор. Заради ролята му на кой злодей Марта Стюарт напуска Антони Хопкинс? Ханибал Лектор. Верен отговор. Кой наш автор създава хорър сборника Мръсни сънища? Пас. Кой американски подкаст водеше и предаването Страх? Пас. И така, това беше единственият въпрос, който не получи отговор. Кой американски подкаст водеше и предаването Страх? Fear Factor. Джо Роган. Джо Роган. Джо Роган е верният отговор. Интересна игра. Благодаря ви за което. Последна сфера на познанието. Избира я Мирослав. Нека затворим с едно приключение. Нека има приключение. Защо реши натам да отидем? Най-симпатична ми е сферата от всички останали, които има. Добре, нека да видим какво се крие зад тази сфера на познанието. Зорка, изчакай ли да си извън студиото? Готов ли си? Да. Кой е авторът на детската повест «Приключенията на Лукчо»? Джани Родари. Верен отговор. Кой следовател дава името Виктория на водопада на река Замбези? Пас. Кой герой на Даниел Дефо живее на пустинен остров 28 години? Робинзон Крузо. Верен отговор. Кой от бащите основатели на щатите известен с експериментите си с електричество? Беджамин Франклин. Верен отговор. Заради нарушение в кой наш национален парк бе глобен Беар Грилс? Рилски. Верен отговор. Парк Рила. От кой град тръгва експедицията към Арктика на Фритюф Насен с кораба Фрам? Пас. Кой венециански търговец описва пътешествията си в книгата Милионът? Марко Пол. Верен отговор. Кой е най-дългият маркиран туристически маршрут у нас, известен като Е3? Пас. Кой е авторът на романа «Приключенията на Том Сойер»? Марк Твен. Верен отговор. С кой опашат герой Ян Бибиан преживява своите приключения? Пас. Кой изследовател дава името Виктория на водопада на река Замбези? Ливингстън. Да, просто времето свърши, после се сети в последствие. Да, Дейвид Ливингстън. Водопада Виктория. Добре, нека видим сега обаче Зорка как ще отговори на тези 10 въпроса. Нека Зорка дойде при нас сега. Сфера на познанието «Приключения». Готова ли си за тях, Зорка? Готова. Кой е авторът на детската повест «Приключенията на Лукчо»? Джани Родари. Верен отговор. Кой следовател дава името Виктория на водопада на река Замбези? Ливингстън. Верен отговор. Кой герой на Даниел Дефо живее на пустинен остров 28 години? Робинзон. Верен отговор. Кой от бащите основатели на щатите известен с експериментите си с електричество?
Бенджамин Франклин. Верен отговор. Заради нарушение в кой наш национален парк бе глобен Bear Grylls? Седемте Рилски езера. Верен отговор. Парк Рила. От кой град тръгва експедицията към Арктика на Фритьоф Нансен с кораба Фрам? Пас. Кой венециански търговец описва пътешествията си в книгата Милионът? Марко Пол. Верен отговор. Кой е най-дългият маркиран туристически маршрут у нас, известен като Е3? Пас. Кой е авторът на романа Приключенията на Том Сойер? Марк Твен. Верен отговор. С кой опашат герой Ян Бибиян преживява своите приключения? Дяволчето. Верен отговор. От кой град тръгва експедицията към Арктика на Фритьоф Нансен с кораба Фрам? Петербург. Грешка. Не е Петербург. Осло. Град Осло. И двамата не успяхте да дадете още един отговор на въпроса кой е най-дългият маркиран туристически маршрут у нас? Известен като Е3. Какво и двамата едновременно казахте? Ком Емине. Точно така. Зорка, честито. Благодаря. Поздравление за победата. Абсолютно съм сигурен, че и Сливен, и Шотландия ликуват в момента. Поздравления. Наистина, много интересна игра. Благодаря и на двамата. Мирослав, страхотно представене. Шампионско наистина. Малко не ти достигна като чили. Да, удоволствието от играта беше наистина голямо. Благодаря, успех във всичките ти начинания. Нека изпратим Мирослав. Изключително се радвам, че отново бях тук в последния печели. Благодаря на екипа за поканата. Страхотно изживяване и го препоръчвам на всеки един. Новите правила на мен лично ми харесват. Мисля, че са по-добре регулирани и участниците имат по-голям шанс да се съревновават на равни, на равен старт. Записвайте се, елате и усетете самата атмосфера и красотата на играта. Уважаеми зрители, за шести пореден път Зорка достига до четвърти кръг. Респект към твоите познания, наистина. Огромно удоволствие да те слуша и да те наблюдава човек. Сега. Ще ти дам да избереш една от четири сфери на познание. Днес те са вяра, география, литература, кино. Все твои любими сфери на познания. Ако получа верен отговор, ти ще си тръгнеш с предметната награда. И това е безжична мишка за компютър. И така, коя сфера избираш? Нещо пак ме тегли към вяра. Нека да е вяра. Добре, ето въпроса. Според западната традиция, какво е името на третия влъхва, който заедно с Гаспар и Балтазар поднасят дарове на новородения Исус Христос? Мелхиор. Даже не можа да кажа начало на 6 секунди. Ти ме изпревари. Верен отговор. Мелхиор. С теб ще се видим отново в следващото издание на Последният печели. С най-голямо удоволствие. Удоволствието е за мен. Благодаря много. Довиждане. Довиждане. Ето любопитния факт за завършек на днешното издание. Всеизвестно е, че шафранът е една от най-скъпите подправки в света. Тя се прави от какво? Само от прашеца на трите бризълца на определен вид минзухар. Знаете ли колко цветчета са необходими за добиването на килограм от така нареченото червено злато? Разбира се, информацията навсякъде е различна, но при всички положения над 75 000 цветчета. И всичко това само и единствено ръчен труд. Аз ви пожелавам прекрасна вечер, а вие останете с емисията новини по света и у нас. Довиждане! Thank you.